От пресцентъра на областна дирекция на МВР София съобщиха, че малко след полунощ на 2 октомври в районно управление на полицията в Пирдоп постъпил сигнал за пострадал мъж при битов скандал в Копривщица. Веднага на адреса били изпратени полицейски служители, които установили, че жена е нанесла порезни рани с нож по едното рамо и гърба на мъжа, с когото съжителства. Пострадалият е прегледан в болнично заведение и освободен без опасност за живота му. Извършителката е задържана за срок до 24 часа, а ножът е иззет. По случай образувано досъдебно производство. Няколко часа по-късно в районното управление в Пирдоп постъпил сигнал от жител на село Мирково, че непълнолетната му дъщеря е била отвлечена. Незабавно били предприети оперативно-издирвателни действия, в хода на които 16-годишната била установена в дома на сестра й. В снетото изведение девойката заявила, че през изминалата нощ баща й я е удрял с дървена бухалка. Освидетелстване в болнично заведение, а 48-годишният мъж е задържан за срок до 24 часа. Случаят е докладван в прокуратурата и отдел закрила на детето. Образувано е досъдебно производство.